Какво ни вещаят звездите за месец ноември, за оставащото време до края на годината? Кои ще са зодиите, на които ще им се усмихне късметът? Отговорите на тези и още въпроси ще ни даде астрологът Кирил Стойчев, който е председател на Българската астрологична асоциация. Добро утро, господин Стойчев. Ами да кажем първо, какво ни вещаят звездите до края на годината? Сега за месец ноември и в оставащото време, можем ли да кажем? Да, можем да кажем няколко думи. Като цяло годината очаквах да бъде добра за България, така се получи. Това влияние ще се запази и до края на годината, т.е. все още има положителни аспекти, които така оказват влияние върху съдбата на нашата родина, така че негативни прогнози, които се дават, не трябва да им се дава така гласност или не трябва да има много вяра на подобни, да кажем, заплашителни прогнози, които касаят нашата страна. Разбира се, малко повече напрежение в властта, но това са нормални неща във времето, в което живее. Това си е нормално, да, както казвате. Казахме за тенденцията, че продължава за положителното влияние. През 2017 година ще продължи ли то? Или? Сега, през 2017 година тя очаквам да бъде малко по-трудна в глобален мащаб и най-вече за Съединените щати. Там очаквам да има така икономически трудности и тази тенденция, която продължи няколко години възходяща, там да се обърне. Това може да даде отражение, разбира се, в последствие на нашата страна. Тоест, в икономически план годината ще продължи 2017 година, една положителна тенденция, която започна през тази година, но под влияние на неблагоприятната икономическа обстановка, да кажем глобална, това може да даде в края вече на 2017 година отражение върху нашата страна. Нещо друго, което се появи вчера и като информация, и аз самия четах, Луната навлиза в знака на Стрелец. Какво означава това? Какво трябва да правят хората? От какво да се пазят, да внимават, може би? Колко ще продължи това нещо? Първо искам да кажа, че тези влияния, те са мимолетни. Луната престоява в един зодиакален знак около 2 дни и половина. Тоест, вчера е влязла в Стрелец, сега е в Стрелец също. Вече след ден тя ще бъде в следващия знак, ще бъде в Козирог. И така, за всеки 28 дни Луната минава през всичките зодиакални знаци. Така че не трябва да очакваме някакви глобални събития, сътресения. Луната в Стрелец би направила малко по-емоционални хората, които са под влияние на този зодиакален знак. Но това са често срещани астрологични и астрономични феномени, смяната на знака на Луната, така че не очакваме глобални събития или промени под влияние на Луната именно. В момента периода е добър за хората, които започват нещо с някакъв бизнес, дори за международни срещи, контакти, това е един добър период. И сега, като захапахме вече и зодиите, да кажем, до края на годината, на кои зоди така ще им се усмихне късмет, изобщо през тая година? Сега, може би това, което ще бъде акцент или нещо по-значимо, което се случи сега есента, това е навлизането на Юпитер в зодиакалния знак Везни, което означава, че родените под този знак ще има така повече късмет, по-добри влияния ще има за тях. Добре е те да започнат нещо, може би свързано с пътуване, с образование, нали, за да могат да се възползват и от тези благоприятни влияния. Така бих казал, че една астрологична прогноза много наподобява прогнозата за времето. Нали, това, че ще имаме добро време, това само по себе си ни гарантира някакъв успех. Нали, така, ние трябва нещо да направим. Със сигурност да, не може да се чакаме, нали, на... Да, трябва нещо да направим, за да се възползваме от това добро време. Нали, да работим, да започнем нещо. Така и с астрологичните прогнози. Нали, да, ще има благоприятно влияние за везните, чудесно. Но те трябва нещо да направят. Нали, да започнат в тази област, която е свързана с Юпитер, именно образование, духовно развитие, пътувания, по-мащабни проекти. И тогава Юпитер ще ги подкрепи, разбира се. А през тази година кои бяха зодиите, така? Можем да кажем, че имаха положителни влияния. Положителни влияния имаше за земните знаци, за Девата, най-вече за Телеца, до някъде и за Козирога. Така че това даде своето отражение, разбира се, така и на чисто физически план.
в земеделието, знаете, реколтата беше много добра през тази година. Това се дължи на влиянието на Юпитер в Дева. И този земния знак, който се свърза с плодородието, точно символа на Дева, това е една девойка, която държи житен клас. Нали? И ето, имаше такава добра реколта. Така че астрологичните влияния имат своето отражение и върху дори такива феномени, каквито са реколтата, да кажа. Още повече и в съдбите на хората, но пак казвам, не трябва да сме фаталисти, не трябва да се настройваме негативно, когато чуем някаква прогноза. Предупреден означава въоръжен. Нали, като знаеш, че има лошо време, което предстои, нали, няма да предприемаш някакви рискове, нали, няма да бъдеш супер оптимист. И аз това бих искал да кажа за 2017 година. Това, че в момента започна една благоприятна тенденция, това не означава, че тя ще продължи вечно, защото процесите са циклични и след период на възход следва период на спад. Както слънце, да. Дъжд, нали така. Да. Казахме за това, но ето и вие сам казахте, че в крайна сметка хората не трябва да се влияят чак толкова, нали, да седят и нали, нещо ще ми се случи, нещо негативно, примерно, или какво си. Ето, например, ретрограден Меркурий, нали, много хора като прочитат ретрограден Меркурий и край казват, вече започват и ни, ще започнат и ни катаклизми и да, неща. Да, той мина този период на ретроградния Меркурий, ще дойде друг около нова година. Те отново са циклични процеси, повтарят се през 4 месеца тези периоди. Не е нещо изключително, което се случва един път на 100 години, да кажем. А напротив, в годината има 3-4 такива периода на ретроградния Меркурий. И когато наближи този период, нали, хората трябва да знаят, че това не е нещо изключително, но все пак не е добре тогава да се планират важните неща. Разбирате ли? Това е въпрос на планиране. Нали, знаеш, че има 4 месеца, които са 3 месеца, които са добри, и един, който не е толкова добър, когато е ретроградния Меркурий. Ами насрочи важните неща в периода на директния Меркурий, планира се тогава важните срещи, проекти, бизнес, а в тези, които са свързани с ретроградния Меркурий, те са около 21 дни, тогава човек е хубаво да довърши стари неща, нали, но не и новите. Но не и да не започва нещо ново. Да не започва нещо ново, да. Какво е мнението за световните катаклизми, които се случват, за съжаление? И има ли някаква опасност за нашата страна? Световните катаклизми са наистина също циклични процеси, но много трудни за предвиждане. Специално за земетресенията се знае, че са правени много опити, някои от тях успешни, някои не чак до там. Така че астрологията също има своят принос в прогнозирането на земетресения. Така че в момента Италия е тази зона, да я наречем, която скоро имаше и там земетресения. По-силно влияние. Наистина да се надяваме, че там всичко е приключило. Но тревожни са тези процеси. Балканите също така са един земетресен регион. Пък и не сме много далечи от Италия. Да. Не, няма пряко влияние, но тук планинските масиви, планинските области са под влияние на Козирог. И всъщност в момента, то даже не в момента, но поне от 7-8 години в този знак е планетата Плутон, която пък управлява точно тези глобални катаклизми. И аз свързвам, нали, лично тези земетресения, които мисля, че бяха точно там в по-планинските области на Италия, с това влияние на Плутон, но то не е регионално, не касае само Италия. Тук също Вранча е такъв регион. Така че частично има и някаква опасност, нали, за нас, но косвена. Нали, чрез земетресения, които, да кажем, и то се случи вече. Имаше такива земетресения, нали, които се усетиха, но периферно в нашата страна. Какъв е процента на познаваемост точно при тези неща, при световните катаклизми от страна на астрологията? Казвате, че не може на 100% да се даде прогноза. Не може на 100%, не са известни всички фактори. Необходимо е, как да кажа, повече и статистически проучвания, да се изследва, да се ангажират много хора в този процес. Един човек е трудно да обхване всички процеси, които се случват.
Някъде между 70 и 80% е успеваемостта на една астрологична прогноза. Това е най-общо казано. Сега, по отношение на земетресенията, там не е много висока успеваемостта, защото земетресения се случват постоянно. Нали, ние знаем само за някои от тия по-големите, но има много такива по-малки земетресения от четвърта, примерно, степен. Особено в този сеизмичния кръг, който е в Тихия океан, те изобщо не ги броят тези земетресения. Тоест нещо нормално е да има земетресения, но вече големите земетресения, каквито бяха тези в Япония или в Суматра 2004 година, те с по-голяма точност и вероятност могат да се предвидят, когато има такива аспекти наистина много. А за 2017 ще има ли такива катаклизми? Какви са прогнозите? 2017 и 2018 година, това е един период, който може да има отново такива земетресения. Да се надяваме наистина да... Да сме по-далеко от тях. Да сме по-далеч. Не може да кажем, че земетресенията ще спрат. Дори да дадем най-оптимистичната прогноза, те ще продължат. Но да се надяваме наистина, че ние ще останем встрани от тези процеси. Дано наистина, както казвате. Вие сте председател на Българската астрологична асоциация. В този ред на мисли, какви са вашите наблюдения? Интересуват ли се все повече хората от астрологията? Вярват ли? Да, има засилен интерес. И той се дължи на факта, най-вече, че сега има повече литература, благодарение на интернет, достъпно е това знание, хората проверяват за себе си, виждат, че има съответствие, виждат, че нещата се случват така, виждат, че те приличат на зодиакалния си знак. Нали? Това е първото, което би могъл да откриеш. Обаче след това откриваш, че имаш още много други неща. Имаш асцендент, изгряваш знак, имаш луна, имаш влияние на Меркурий, на Венера, на другите планети, аспекти най-различни. И това е един много интригуващ свят и човек така се запалва. Интересно, да. Да, започва да учи, да търси повече информация и затова предвид, че тази информация е достъпна, има книги, има литература, има курсове, обучения, които се правят и наистина този процес се засилва и това е една тенденция, която ще продължи за бъдеще. Както и вие казвате, много е важно човек да е информиран, защото тогава вече знае какво да предприеме и как той да го направи. Да. Само да кажем, тъй като времето вече ни притиска, накратко една прогноза за 2017 година най-общо. 2017 година ще бъде все още добра за България, малко по-трудна в световен план. Това, което е акцент за годината, това е предоговарянето. Подписване на нови договори, оформяне на нови коалиции, дори международни. Ще се групират държавите по някакъв признак, ще се оформят нови групи, държави, които ще защитават заедно определени интереси, ще се подписват договори, такива мащабни. А зодиите? Кои ще са за зодиите, може да кажем, че въздушните знаци ще изпитват едно добро влияние на Юпитер най-вече. Докато за стрелците годината остава малко по-трудна. За близнаците, те са въздушен знак, но там ще има едно комбинирано влияние едновременно и от Юпитер, и от Сатурн, така че за тях така променливи влияния променливи и добро да очакват, и лошо. По отношение на водните знаци, там също мисля, че влиянията по-скоро са благоприятни, те имат добра интуиция, ще се ориентират в предстоящите събития много добре. Земните казахме, че ще имат по-скоро добро влияние за земните знаци. Изпитват така един и неблагоприятни аспекти, най-вече в материален план, но трябва да бъдат предпазливи, да не рискуват. А те са и такива. Всъщност и затова и годината ще бъде добра за тях. Телци не са от най-зодите, които най-много рискуват. Особено пък девите, които повече анализират. Абсолютно. Да кажем и за огнените знаци, само пропуснахме. За огнените знаци те са оптимисти, но техният оптимизъм, така да кажа, ще бъде попарен. Не трябва да имат свръхголеми очаквания. Да се надяват, че нещата от само себе си ще се получат и точно по начина, по който искат.
И бих казал, че най-добра би била годината за овните в сектора на отношенията. Там те трябва да очакват и да имат някакви положителни очаквания и ще се сбъднат. Господин Стойчев, аз ви благодаря за този разговор. Изключително интересен. Пожелавам ви успех.